Шокиращи съзнанието клетви, горящи клади, пръснати из цяла Тракия, проклинащи поколенията богомили, обгърнати от огнени езици. Труповете на 60 000 изклани обезглавени духовни учители се въргалят в калищата на империята на българите. Но дали това въобще е истина? Науката отказваше да спори. До днес, когато фактите от нашите християнски храмове, паметниците в градовете на Европа, ръкописите на древните летописци са разчетени от очите на непредубедени експерти. Лъжата се е разпространявала умишлено. Друг извод би прозвучал като поредната спекулация. Прочитът на историята в наши дни става все по-труден. Желаещите да узурпират славните български времена са изобретателни и нямат никакво намерение да бият отбой. Един дълго чакан разговор има своето продължение днес. Доктор Веселина Вачкова, здравейте, добре дошли. Богомилите продължават да будят духа на българина и да стряскат съня му, защото хилядолетия наред това учение е пропито в кръвта ни. Но изведнъж бяхме възпитани и научени да вярваме в това, че ние сме проклет от богомилите народ, защото сме ги изклали и избили на клада. Да, това е едната версия. Другата е, че сме били винаги езичници. Като казват богомили, че сме богомили или че сме езичници, което е абсолютно неправилно. Богомилите са много дълбоко християни. Изобщо всичко друго мога да са били, но не са били езичници. Най-големият мит, който напоследък се спряга и в медиите, и в определени групи, които се занимават с възкресяване на богомилската доктрина, е преписван, сега доколко го е казала Ванга, не е много ясно, но баба Ванга била казала на едно място да се построи един параклис. Защо? Защото там били изклани 60 000 богомили. Това би довело до демографски срив в региона, ако има първо такова нещо. Второ, би оставано поне едно свидетелство, поне една визуална картина, защото ще кажем, че много от нещата, които са правили богомилите и са казвали богомилите, на практика то седи до ден днешен в църквите, ние просто трябва да го видим. Има си серия сцени, сред които и най-важните в канонично и догматично отношение сцени, които на практика са чисто богомилски. Това е богомилско богословие, влязло в самата църква, в самия ортодоксален храм. Църквата съответно реагира по друг начин, налага някои смекчения на богомилската доктрина, въвежда нови образи. Тоест, до там, докъдето имаме българско културно влияние и това съжителство на между ортодоксия и богомилство, ние ще видим да се разпростира една съвършено различна иконографска програма, която не може да видим другаде, която, например, в един класически византийски храм не може да видим. И извън пределите, докъдето, да речем, в Сърбия се разпростира богомилството, защото оно обхваща цяла Сърбия, ние не можем да видим от един географски регион нататък подобна иконография. Защо се развива цялата тази история за това, че сме изклали богомилите? Ако решим да сме снисходителни към едно подобно твърдение, би трябвало да кажем просто, така е станало на Запад и тъй като у нас богомилите винаги са гледани като социално учение, сега искайки ние да ги разгледаме като социално-политическо учение, каквото е катарското, защото катаризма, това му е проблема, че той е много тясно свързан с политическите среди и удряйки графовете на Тулуза и графовете на Алби и така нататък се удря и цялата община, която е под тяхно покровителство. И казваме, при нас е било абсолютно същото. Имаме преследвания княз Боян, който е богомил. Имаме преследваните богомили, в това число 60 000 изклани богомили. Искам да обърна внимание на следното нещо. В България имаме два пъти заплашвано от страна на папата за това, че има тук еретици и тези еретици са под централната протекция на властта. Имаме и още едно нещо, което също много деликатно се заобикаля
и от науката, и от въпросните хора, които искат да честват избитите богомири, т.е. проклятието над България. Става дума за кръстоносния поход срещу Босна, който би трябвало да е обявен през 1237 година, но не е обявен. Защо? Защото позицията на Йоан Асен II е много ясна. България ще застане зад Босна. И това нещо го пише още Лесли Брокит през 19 век в Щатите, пишейки България и Босна, страните на победилото протестанство. Какво пише този американски протестантски учен? Казва, най-хубавото и в двете страни е, че те са победили без да има религиозни войни, защото протестантизма се ражда в контекста, то не е контекста в пожара на чудовищните религиозни войни на Запад, еми при нас не го е имало. И този човек отвъд океана, абсолютно безпристрастен, взима и изследва тези преци на протестантската, нека да го наречем, държавност, защото щатите са абсолютно толерантни, но основата на етиката на щатите е протестантска, поне в края на 19 век. Има и още едно нещо, което винаги забравяме. Ами, това нещо, което се случва през 14 век с нашата църква. Нашата църква приема като официално учение едно учение, което се нарича исихазъм и по името на най-големия си идеолог по това време – паламизъм. Палама два пъти е осъждан на църковен събор и два пъти е реабилитиран. Зад него застава император Йоан VI Кантакузин и от тук вече нещата тръгват към налагането на исихазма като официална доктрина. Кой е големия противник на Палама? Това е Варлам, един калабрийски много учен монах, който в трактата си срещу Палама буквално го нарича меселян и богомил. Т.е. абсолютно не спестява външната гледна точка. За всеки, който е непредубеден, възгледите на исихастите са толкова близки до възгледите на богомилите, че има няколко разлики и Варлам не ги спестява и тях. При богомилите, поне при те богомили, които той познава в Италия, а в Италия познават богомилството доста добре под формата на катаризма, казва, че исихастите не просто са месаляни, т.е. молещи, защото това значи богомил е този, който измолва милост от Бога. По-богомил като историческа фигура не е имало. След малко ще кажа какво може би се крие зад появата на поп богомил от време на време и то в различни епохи. В случая с Варлам той казва, исихастите са не просто молещи се, нали, масаляни, но те са офталмоскопои, те са папоглепци. И накрая даже и казва, че са офталмопсюхеи, т.е. те са с душа в пъпа си. Защо? Защото те имат една медитативна практика, много йогийски изглежда тази медитативна практика, която е половината от учението на исихастите. Те твърдят, че благодарение на тази практика медитативна и на умно-сърдечната молитва, една молитва, т.е. постоянно молещи се, значи месаляни, т.е. богомили, те могат да се зарцават вътре в себе си с плътските си очи таворската светлина. Това е основната доктрина на исихазма. Богомилите много рядко стигат чак до там. Има някои течения, в които се развиват и подобни медитативни практики. Повечето обаче наблягат на други медитативни практики, т.е. по-скоро на аскетизма, отколкото на упражненията, защото в случая имаме едни дихателни упражнения, които са свързани с повдигане на диафрагмата и притискане на сърцето, затова се нарича умно-сърдечна молитва, които водят и до екстатично състояние. Исихазските практики силно притесняват варламитите и точно по тази, един от най-големите варламити, между другото... А за какво ги притесняват? Стига се до прозрение, виждат се... Притесняват ги... разбира се, че се стига до прозрение. Очевидно се стига до прозрение. Всички тези хора са канонизирани за светци, не просто защото църквата по този начин иска да реагира. Разбира се, има канонизирани за светци хора, които съвършено не би трябвало да им се споменават имената. Имам предвид някои от сръбските царе, които ние особено много почитаме тук, включително този, дето е в София. В случая с тези хора имат два дара обикновено. Единият им дар е прозорливост, т.е. те предвиждат. Значи в това екстатично състояние те не просто съзират Бога. Тези хора обикновено получават и тази способност да предвиждат.
значи да прорицават. Те са пророци, такъв е и Йоан Рилски, между другото. Другия дар, който имат, обикновено това е лечителска дарба. Почти всички, които са канонизирани и се свързват с такива практики, те имат и двете харизми, т.е. два допълнителни дара, които получават и които, разбира се, ако искаме рационално обяснение, аз все пак съм историк и рационалното, нищо рационално не ми е чуждо, в случая с рационалното обяснение ние може да вървим по пътя първо на това, че тези хора първо нищо друго не правят. Те учат много дълго време. Значи те учат по 15-20 години. А ясно ли е какво са учили? Ами, доста е ясно, защото някои от тях и стават изключително плодовити писатели. Да речем, Григорий Палама става и изключително плодовит писател. И човек, като чете Григорий Палама, си казва, а, колко хубаво. И то човек прекрасно, това е, нали, големия си хас, той прекрасно познава Питагор. Ама прекрасно познава Питагор, защо? Защото половината аргументи са в духа на питагорейството. След което казваме, той чудесно познава всички гностици. Защо? Ами защото той боради с лексиката на гностиците по един начин, по който в Византия много отдавна не се е боравило. Значи, по този начин пише Симеон Нови Богослов през 11 век и Исихас и в началото на християнство. Това са големите автори от 4-5 век. Да, ама те големи автори са завършили Атинската философска школа. И те големи автори... Това говори за просветеност. Точно така. Всичките тези са много просветени. Да, например, какво се казва за Василий Врач? Ами Василий Врач, ние със сигурно знаем, че след като вече става проповедник, учи още 15 години, за да стане виж посветен. Значи, те учи през цели живот, както казваме в момента. Това не трябва да ни очудва, защото всички така наречени тайни учения, аз това започнах миналия път, тайните учения са тайни, защото ние сме профани. Значи, масата сме профани, т.е. седим пред прага на онова, което те знаят. И защо? Ами защото в оная стая там, те не просто се гледат пъпа или се превръщат на вълци, те учат. Най-типичният пример е как се става, да речем, питагорец, значи как Питагор приема в школата си, мъже и жени приема, 20 жени минават, не е ясно до каква степен. Значи първата степен, първо 3 години те проучват. Ставаш ли за това нещо изобщо? Същото е богомилската общност. Затова историята как Василий Врач разказва на Алексий Комнин учението си, това е абсурдно. Той му е разказал нещо си, той не е разказал учението на богомилите. След като те проучат и се окажа, че ставаш, 5 години мълчиш. Защо? Защото трябва да слушаш 5 години мълчание, за да можеш да се съсроточиш в себе си и съсручавайки се в себе си, ти да отвориш сетивата си за това, което учителят ти казва, защото учителят ти го е минал този път вече. След тези 5 години следват 20 години. Или как се става Барт? Значи, това са трите степени при келтските мистици. Значи, от слушател, за да станеш Барт, ми трябва да научиш 20 000 свещени поеми. Ами научиш ли 20 000 свещени поеми, ти ставаш учител на слушателите. И от тук вече започват твоите изпитания. Това са изпитания как ще говориш, как ще се държиш, как ще мислиш, как изобщо ще те гледат друидите, за да можеш да станеш от Барт друид. И това нещо, както пише още Цезар, отнема 20 години. От Барт до друид. А от слушател до Барт колко отнема, не е едно. Изобщо никой не казва колко отнема. Значи това са едни знания, които човек взима и то не от кого. Да, той го взима от себеподобни. Това са едни общности, затова са напосветени и затова се казва, че е тайно знанието. И то наистина е тайно, защото дори да го кажат, като четем документите на инквизицията, какво виждаме. Или като четем дори тайната книга, която пак е документ на инквизицията. Или ако четем най-простичкият документ, който е беседата на презвитър Козма, който всъщност има проблем с съвсем други неща, не с богомилите. И ние виждаме, че тези хора пишат някакви неща и те изобщо не могат да разберат какво са казали или какво е било извлечено като информация, да речем, при инквизицията има и изтезания. И там вече имаме информация, те му го казват и той после пише нещо, което е тотално безсмислено и не защото иска да го изкриви. Той, разбира се, го изкривява в други случаи. Той просто не може
чува го и не го разбира. Значи, това е тайното знание. Едно знание, което човек може да получи едва когато е достигнал до него. Значи, след много, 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 много учене. В Новия Завет е абсолютно същата история и богомилите много обичат да го цитират това нещо. Ще ни кажете за Новия Завет. Да. След малка пауза аз ще се съсредоточа върху това, което казахте досега. Добре. Богомилите са притегателни със своята история за различните мними изследователи. Откровенни измамници и спекуланти злоупотребяват с думи, легенди и митове. Вярното разчитане на символиката на богомилската философия в наши дни е повече от необходимо. Твърдението за категорична намеса в историята на България от чужди граждани не е лишено от смисъл. Колкото повече заблуди и неистини, толкова по-лесно националната идентичност може да бъде заличена. Свети Иван Рилски е наследник на свещената сакрална българска кръв, а не просто овчар, станал отшелник. Провиждането в хилядолетните съдбовни времена е най-голямото предизвикателство пред българската научна общественост. Доцент Вачкова, прекъснах ви на прелюбопитната хипотеза за вниманието към Новия Завет. То даже не е хипотеза. Повечето богослови, които са чели Библията, го знаят. Става дума, че за съжаление има в момента включително свещеници, които могат да си прочитат текстчето на Библията, от Библията, което е литургично, но Библията не я познават. Всеки, който познава Библията, няма как да не се съгласи с богомилската теза. Богомилската теза, тя не е само богомилска, тя е и сихаска по-късно. Че Светото Евангелие, изобщо цялата Библия не трябва да се чете като роман. Не трябва да се чете и като закон. Тя трябва да се чете като свещен текст. Т.е. трябва да се чете символично и алегорично. Бихте ли го обяснили на нашите зрители? Какво означава? Ами да, веднага ще го обясня. Ние обикновено казваме, богомилите са отричали Стария Завет. Ами хубаво да е, богомилите са отричали Стария Завет, но до появата на печатницата, т.е. до края на 15 век, ние нямаме изобщо Библията като цял корпус. Нямаме Новия Завет. Той функционира. Целият Стар Завет е сведен до едни мънички книжлета, които се наричат паримийници, т.е. примерници. И как изглежда тълкование на Стария Завет? Давам пример с лично за мен най-шокиращата сцена в Стария Завет. Тя е най-шокираща от гледна точка на морала на светец. Защото имаме разни други свети патриарси, чийто морал просто няма да го коментираме. Това са хора от една друга епоха, в която морала функционира по различен начин. Това обаче е свят пророк. Пророк Йона. Пророк Йона, дето Господ иска да го прави свой пророк, той обаче не иска. И се противи до последно. И така и не си изпълнява пророческото задължение. И въпреки това, Господ чрез него, за назидание на него, спасява ниневийците. И това нещо във Византия как функционира? Ами иконографията, ако я видим, ще разберем. Имаме един кит и Йона. Това е префигурация на Христос. Това е. Йона изчезва. Значи, абсолютно алегорично. Защо? Защото Йона, като го изхвърлят от борда на кораба, защото една буря, Господ толкова му сърди, че една буря ще потопи целия кораб, той казва, бе, вижте, май аз съм виновен, и те го хвърлят през борда. Много често има такива иконографии в катакомбите. Само, че не е защото не харесват Йона. Защото всички знаят, ние четем за Йона, дет се противи, ама това е човешката душа, дет се противи. Обаче, като я хвърлиш в купела на спасението, значи това е свещената вода на кръщението, тя се спасява и излиза по-късно от търбуха на кита. Това е символ на смъртта. Чиста алегория, абсолютна алегория. И точно така функционира целият Стар Завет в средновековието. Какво обаче се случва? Случва се, че богомилите категорично казват Стария Завет го няма. Защо? Защото оня, дето там избива войската на фараона, избива толкова пъти евреите, дето прави потопа, това не може да е добрия благ отец. Богомилите просто са много радикални и в това отношение те дори и това не е нещо извън традицията на тогавашната църква, т.е. нямаме конфликт. Другата църква да използва много Стария Завет, а пък богомилите не. За Новия Завет обаче е по-важно да кажем. В Новия Завет има едни много интересни моменти, върху които богомилите обръщат изключително внимание. Включително запазени са два документа, които са катарски
библии, т.е. ние знаем какво има там. Тъй като нямаме запазена Богомилска библия, но знаем, че тя е пренесена от Драговишката църква, от нейния епископ, който става и първият пък епископ на Конкорецо в Италия. Това е първата община на Запад. Как изглежда тази библия? В нея са силно акцентирани два момента. Първият момент, и ето тук искам да обърна внимание на нещо, което включително изкуствоведите не го знаят, или се прави, че не го знаят. Сцената Тайната вечеря, нали? Христос, апостолите, Юда, това не е Тайната вечеря. Това е вечерята, да. Това е вечерята, на която всъщност Христос ще каже, един от вас ще ме предаде. Тайната вечеря е вечерята в Емаус. Двама ученици на Христос, единият от които не е назован, след неговото след неговото разпъване, но преди неговото появяване на останалите ученици, вървят с някакъв човек. Един стоп кадър, колеги, ако може. И вървейки с този човек, стигат в Емаус. И в Емаус той нищо не им казва, разчупва един хляб и казва. И завършва текста. И в този момент те го познаха. И той им разказа учението за Небесното царство. Само двама от апостолите всъщност знаят тайното учение. Точно това твърдят катарите, че е учението на Богомилите, онова, което Христос е разказал в срещата в Емаус. Значи, включително в Новия Завет е много директно казано, че онова, което е текста на Новия Завет, не е истинското учение. То се разкрива по друг начин. То става в момента на откровението, нали? Точно тази среща в Емаус, която е тайната вечера, защото тогава се говорят тайните на царството. Това е една вечера, за която знае в целия свят, нали? Общо никой не се е крил, и нищо тайно не е казано, освен разкритието за Юда. Та, точно по този начин е написано целият нов завет, дори има такива моменти, където Христос казва, те го питат, ама защо не говориш притчи? И той ми казва, защото са деца. Децата се хранят с мляко. Не могат да поемат твърда храна. Там, където има още един момент, в който пак Исус се оттегля в пустинята с двама от своите ученици. И пак им говори за Царство Небесно. Ама само двама. И тук има празно място. Не е казано. Обаче е много ярко посочено на всеки вярваш, че за да достигнеш до Христовото учение, не е достатъчно да прочетеш Евангелието. Трябва да изминеш много по-сериозен духовен път. Е точно това проповядват и богомилите. Всичките тези притчи, алегории и така нататък ни трябват, за да тръгнем в този път и накрая да стигнем съответно до онова, което Христос е казал на срещата на Емаус или в пустинята на двамата си ученика. Точно затова и всички обвинения срещу богомилите звучат по този начин. На пръв поглед не можеш да ги отличиш по нищо от другите. Проповедта им няма нищо различно от евангелската. С тази разлика, че много добре познават Евангелието, а и Стария Завет много добре познават. И казват, но в момента, в който вече стигнат до степен на посвещение, те започват да се различават в своето проповядване. Никой обаче до сега не е казал от включително най-големите врагове на богомилите, къде е тази разлика в тази проповед. Точно това е притегателната сила на богомилството. Точно за това има такъв огромен успех. Това е най-мощната ерес, ако искаме да я наричем ерес, като отклонение от официалната догма. Богомилството предлага ние да станем, всеки вярващ да стане един от двамата ученика, те, които Христос ще иска да вечеря с тях в Емаус, а не да седне с всичките на масата и да каже, един от вас ще ме предаде. Тук има още един текст, който трябва да се спомене, който е фундаментален за богомилите. Това е Евангелие от Тома. Тома, между другото, е супер, супер почитан в България. Наистина много, включително част от мощите му се намира тук. Тома не е Тома неверни. Тома е Тома скептика, той, дето се, който се съмнява поначало. Тома обаче е Дидим. Тома значи близнак, Дидим значи близнак. Тома е близнакът на Христос. Или точно както и в самата Библия го пише, той е абсолютно, абсолютно същия като Христос. Включително, когато е мисията му в Индия, той се преобразява на Христос, за да убеди съответно царя и принц и принцесата, защото не са чак на такава висота, за да ги убеди, че това е истинския Бог. В Евангелие от Тома то започва точно така,
както започва и Евангелие от Йоан, което е другата и най-известна книга на Богомилите. Аз, Тома, ще ви разкажа тайното учение, което ми предаде Христос. Тома, наистина един от тези, които присъства в описаните случаи. По същия начин Йоан го казва, по време на тайната вечеря, защо изглежда по този начин тайната вечеря, която гледахме? И там, където има богомилство, ние ще видим Йоан да се облегнал на гърдите на Христос и да го гледа нагоре, т.е. той го пита. Това е интерогация Йоанис, т.е. това е тайната книга на богомирите. Само там пише, че Йоан се е облегнал на гърдите му и го пита разни работи. Христос му отговаря и така се развива цялата богомилска идеология. Колкото по-страни отиваме от епицентъра на богомилството, толкова повече иконографите какво ще правят, ами ще видим, че не разбират за какво става дума и ще го видим, речем в Гирландайо, как е Йоан. Йоан е паднал на очи на масата и спи. Тоест, той не е схванал за какво навеждане става дума. А когато искаме да направим нещо още по-различно, защото в редица картина на Ленуардо богомилството адски силно, ние ще видим вече абсолютното дистанциране. Не само, че не се е навел напред, а се е дистанцирал. Той вече знае истината. Йоан на Леонардо в тайната вечеря не просто пита учителя си, той е узналият истината. Така че те кодове, иконографски, ако се проследяват, ние ще видим една съвсем различна история, както на нашето богомилство, така и на неговото въздействие върху, върху някои от най-най-най значимите интелекти на Европа. Доцент Вачкова, разказът е много дълбок и може би ще продължи при следващата ни среща. За сега ви благодаря за вашето участие. И аз ви благодаря.